И задара хора, аз съм Голема. И мина доста време от коледната поредичка, която направихме. Може би някои от вас са гледали, може би не са. А ако не сте, в коментарите ще има линк с първото видео. Но колко от вас забелязаха, че има скрити неща в тази поредичка? И като казвам скрити неща, има доста скрити неща. Нека ги разгледаме. Кадрите в началната песничка. Може би всички са стигали поне веднъж до песничката в началото на видеята. Но фън факт, знаете ли, че кадрите наистина са от граче в България, който се казва Вучидол, и аз съм там. Предполагам сте чували за него, ако гледате канала ми. И като цяло да, ебаваме се с Вучидол, но кадрите в началото на песничката наистина са оттам. И наистина, когато ги снимах, имаше сняг. Така че това мисля, че е интересно да го знаете. Реалността зад героите. Като заговорихме за реалност, знаете ли, че всъщност героите, които бяха животни в мапа, поне доста голяма част от тях, са истински хора, които познавам? Гласът в края на епизод 1. Може би някои от вас са изгледали клип 1 до край и са чули странния диалог в края. Това всъщност е ирония и когато знаете всъщност как е свършил мапа, разбирате целостта на това, което великите сили казват. Sneak Peek в края на епизод 3. Също така, в края на епизод 3, когато се моля да няма никога повече паркури, само за няколко кадъра се вижда снимка от част от бъдещите дни, където има точно паркур. В ден 6 пък имаше много тъмно написани надписи, точно в края, които казват, че тъмния север наближава. Скрити неща в тъмнейла на ден 8. Следващото нещо беше пред очите на всички, но басовия, че почти никой не го е видял, а то е, че точно в тъмнейла на ден 8 имаше 3 истерега, свързани с голема, който беше в клипа, горе в ляво, под дясното ми рамо и дори в подаръците имаше малко големче, което наблюдаваше вас. Така че, интересно, не мислите ли? Тъмнейла на ден 12. Ако заговорихме за тъмнейли, знаехте ли, че в тъмнейла за ден 12 имаше истерек към всеки от 12 дни? Като започнем от огъня, който е пред елхата от ден 1, каската от ден 2, слайм блока от ден 3, елхичката, която ми беше на очилата от тъмнейла от ден 4, канеленото човече от ден 5, показалката, която беше в ден 6 на тъмнейла, фенера, който беше в ден 7, пак на тъмнейла, и лампичките от тъмнейла на ден 8. След това Джоан от ден 9, прасето от ден 10 и зомбите от ден 11. Ако си мислите, че цветето е нещо за ден 12, вие не сте забелязали, че зад елхата стои същия дядо, срещу който се бих. Значението на всеки един от специалните дарове. А сега ще се опитам да обясня метафоричното значение за всеки един от даровете, така че пригответе се. Ден 1 е силата на огъня. Това е може би доста obvious, че огъня всъщност е метафоричен и не е истински. Огъня е нещо, което тъм в сърцата си и го наричаме любов. А празник като Коледа е причината за тази любов. Ден 2 и дарът ценност имат всъщност две значения. Едното е метафоричното, другото е правото. Всъщност правото значение е, че през целия ден аз купувам ценности и така нататък. Но всъщност метафоричното значение на това е, че макар и да се превръщам в роб заради тези ценности, всъщност най-голямата ценност си остава семейството и като цяло точно за това се опитвам да спася Коледа, за да мога да го прекарам заедно с най-близките си хора. Ден 3 е съпротива, понеже това е най-трудният ден до този момент в мапа и аз показвам все пак съпротива и това всъщност е деня, който май ми отне най-много време за да го мина. Ден 4 е посоката на света, което когато го сложиш в едно изречение с лабиринт, прави някаква логика. Истината е, че в лабиринта ти се движиш по 4 основни посоки, но само една е посоката, в която ти трябва да тръгнеш, и това е север, именно към тъмния север. И това е посоката, която ти трябва да следваш да изпълниш целта си. Общество в ден 5 е obvious, понеже за пръв път срещам хора след първия ден от мапа и просто е интересна интеракцията с тях. Ден 6 е малко по-интересно, понеже обществото се превръща в семейство, просто защото през цялото това време ние строим къща заедно, а пък това от друга страна е
метафора на всички проблеми и всички неща, които правят хората заедно. И така от просто общество се превръща в семейство. И това е точно двустранното в тези 2 дни, които всъщност са надолу едно и също място, но това е промяната, която те носят в мапа. Ден 7 мисля, че е ясно, просто се доверявам на силите. А ден 8 то няма какво да говорим. Граница. Ден 9 е тъмнина, понеже това е първия ден в тъмния север. Ден 10, освен правото значение, че аз давам подаръци, има и метафоричното, че аз се описвам да спася Коледа и да подаря нещо на света, но всъщност аз самия се нуждая от подарък, защото вече е прекалено страшно и опасно. Ден 11, крилата на надеждата идват от Тайтън, който аз имам и той ме хилва, когато съм на малко кръв. И именно, че в най-трудните ситуации, дори когато си на малко кръв, дори когато няма надежда, всъщност надеждата е там и може да ти помогне. Ден 12 е духът на Коледа, понеже там е битката с духът на Коледа. И аз всъщност спасявам духът, но той бива откраднат от великите сили на Вълчидол. Теорията за великите сили. Като заговорихме за силите, всъщност великите сили на Вълчидол през цялото време са се опитвали да ми попречат и да ме отслабят. Всъщност те са затворили вратите и са ме карали да се боря, за да ги отворя. И всичко това е било една голяма постановка. Реших да обясня това, понеже не знам колко от вас са следили цялата история и са наясно какво се случи. Защото края беше, може би, малко объркващ за всички нас. Но наистина, когато се замислите, е възможно, защото те винаги бяха с мен, винаги ми помагаха, но всъщност те са изгасили огъня още в началото и obvious, че те са виновни за всичко това през цялото време и през цялото време всички ние сме го виждали, но никой от нас не се усъмни. Края на мапа. Ако се замислим, края на мапа не беше това, което всички очаквахме. Коледа не беше спасена, аз бях затворен в крайна сметка. Освен това, помните ли това 1 от 6? Затова все още не знаем нищо. Честно казвам, моите теории, то това е ясно, че ще има още босове са. Но, примерно, 1 от 6. Много странно число е 6. Примерно голема има 6 букви. Но можем само да гадаем. В крайна сметка ние сме виждали силите на Вълчидол в 2 мапа вече. И ако те всъщност се водят боса на първия мап, това ще е много странно, защото би трябвало да има още и още по-страшни босове нататък. Другия вариант е боса да е бил дядката. И най-вероятно е бил дядката. Който е по-така логичния вариант. Защо се отнася до други босове, нямам идея. Предполагам само, че на финала ще се срещна с силите на Вълчидол, а до тогава не знам срещу кой ще се изправя. А вие, ако имате някакви теории, напишете ги долу в коментарите. Това беше от този клип, хора. Надявам се да ви е бил интересен и забавен до някъде. Ако не сте гледали поредичката, отидете и я гледайте веднага, защото има още скрити неща, които може би вие ще забележите и ще кажете: аз бях Голема и до нови срещи.